Видео Мечев Продакшн. Дами и господа, този поздрав е специално направен за Ники Патрона от Голяма Брестница, най-бареският Анди Бари, България. Поздрава от майка му Соня от Габрово с 50 евро. Яша, Соня Патронката. За най-мощният Голяма Брестница, за Ники Патрона. Вали гарми на Ники Патрона, пак му върви. За най-големия, за Ники Патрона. Хайде, брат ми, Ники, права Пабардан И България. Мощно си БМВ, Тоске 300 коня. Яша права Ники от Голяма Брестница. О, Ники Патрона си боса на България. Всяка майка Ники Патрона не ражда, той е вълк единак. И си ман от Бари фамилия. Кент от прала Ники. Мощно си БМВ, Тоске 300 коня. Е, душмане, мударес. О, Ники Патрона, Най-големия. о, най-баро Анди Голяма Брестница. Няма Ники втори като теб. На теб с парите ти върви. Караш Ники Патрона. най-яките коли. Вали гарми на Ники Патрона, Пак му върви. о, Ники Патрона. Пенела шунен душман. Наше пераве ман. О, Ники Патрона си машина. О, да си легендата на България. Ники Патрона. О, баре думу, како баре Вилеско. Е, Соня Патронката от Габрово. Вали гарми на Ники и Соня. Пак им върви. Нешунеро. Ники Патрона. О, патрони. От Арикати озорало, обарвало леле обаро, а калео съврете джане. Ме фамилия наше пераве на ме. Вали гарми на Ники Патрона, Пак му върви. о, Ники Патрона. Пенела шунен душман. Наше пераве ман. О, Ники си машина. О, да си легендата на България. Ники Патрона. О, баре думу, како баре Вилеско. Е, Ники Патрона. От Голяма Брестница, Номер 1. най-баро Тарикато. Видео Мечев Продакшн.